BMW или Mercedes. BMW и Mercedes-Benz са две от най-престижните и разпознаваеми марки луксозни автомобили в света. И двете марки са се утвърдили като лидер в автомобилната индустрия, предлагайки автомобили от висок клас с изключителна производителност, напреднали технологии и луксозни удобства. Въпреки че и двете марки споделят сходни качества, между тях има разлики, които ги отличават. И аз споделете в коментарите на коя марка сте фен вие, за да си направим една малка статистика. А аз продължавам с разлики. И BMW и Mercedes-Benz имат уникален дизайн, който ги отличава от другите автомобили. Автомобилите BMW са известни със своя спортен и агресивен дизайн с акцент върху острите линии и ъгли. От друга страна, Mercedes има по-елегантна и изискана естетика към дизайна с акцент върху плавните извивки и контури. Производителността е критичен фактор на пазара за луксозни автомобили и както BMW, така и Mercedes-Benz се отличават в тази област. BMW има репутацията за производство на автомобили с изключително управление и прецизност, благодарение на усъвършенстваната си система за окачване и мощни двигатели. Mercedes от друга страна е известен с производството на автомобили с комфортно возене и гладко управление, което ги прави идеални за шофиране на дълги разстояния. В днешния свят технологиите са решаващ фактор при закупуване на автомобил и както BMW, така и Mercedes са лидер в тази област. И двете марки предлагат разширени функции като информационно-развлекателни системи, технологии за подпомагане на водача и разширени функции за безопасност. BMW е известен със своята интуитивна система iDrive, която осигурява удобен за потребителите интерфейс и дълбок до широк набор от функции. Mercedes от друга страна предлага иновативната система MBUX, която използва изкуствен интелект да изучи предпочитанията на водача и да осигури персонализирано изживяване. Луксозните удобства са отличителен белег. И двете марки предлагат набор от екстри като кожен салон, първокласни звукови системи и усъвършенствани системи за климатичен контрол. Автомобилите на BMW обикновено имат по-спортен и функционален дизайн, с фокус върху шофьорските функции като ергономична седалка и интуитивни контроли на таблото. Mercedes от друга страна има по-пищен и луксозен дизайн с акцент върху комфорта и елегантността. В заключение, и BMW и Mercedes са едни от най-емблематичните и уважавани марки автомобили в света. В крайна сметка, изборът между BMW и Mercedes се свежда до лични предпочитания и стил на живот. Ако търсите спортно и агресивно шофиране, BMW е марката за вас. Ако търсите удобно и луксозно пътуване, Mercedes е по-добрия вариант.